Фак! Спасибо, спасибо! Лака! Лака! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. И мога да ви гарантирам, че Криеницата, която ще гледате, е една от най-бруталните, които сме правили досега. Разбира се, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това искам да благодаря на нашите партньори от WinBet, че ми предоставят промокодът HEX в техния сайт. А използвайки него, може да получите първоначален бонус до 100% или 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. При вторичен депозит имате шанс да получите бонус до 50% или 50 лева и при трети отново до 100% или 200 лева. Един към сайта им ще откриете долу в описанието и освен това не играйте казино, ако сте под 18. А сега ви пожелавам приятно гледане! Аз имам същата кола като на котсто, но и си на това е год кола. И така. О, идвам да се взема. Може да започваме. Чакай, секунда да се взема сабрето, майната ти. Това е год кола, не се пропуска. Значи сме сигурни, че няма как да карам това. А, виж какво ми правят с колата? Фокс, по някое време ще ти позволя, споко. Готов ли си? Да! Давай. Раз, два, три! Айде газ! Значи аз съм с най-спочупената кола, така че всеки ще ме види. Аз трябва да взема някакво кола лъч. Не, значи... Коце, ти моите не си видел. Няма да играя, боснах полицията, виждеш. Браво, Коце! Той започва с автогол, миличкия. Много ми е лесно. Нямам лестър още. Мале, то няма никакви коли обаче. Не мога да изключа телефона, не мога да завия. Не мога да завия! Не мога да завия, как да го изключа! Взимаме този джип. Аз съм увлекален от него. Не мога да мина пред мене! Ще се накара бус. Чакай сега, слушайте, султана позвонен ли? Не. Не, в никакъв случай. Там къде намерих султан? Ти какво искаш, ако взема султан ще кажа. Между другото има хубави коли в сесията сега. Чакай бе, това не е султан бе, това е някакъв букук. Мамязаше на султан. Ама нищо ще го джит към него. Тя полицията ма букира. Напълнили са квартала с полиция. О не, той идва към мене. О не, той идва към мене. И двамата идват към мен. Не, то се обърна. Най-сутният букук на планета. Човек го е. Фокс, сега ще ме намери. Мале, каква грозна жена. Леле, какъв грозен мъж. Васе, ще намеря с една приятелка. Ай, спри бе, олигофрен. Има някакъв тука олигофрен, дете не спира. Кой ти викаш? Ама той, what the fuck? Добре, леле, аз мислих, до последно мислих, че е бот преди да тръгне. Човека ми ти, ти много пъти ме прецака. Тръгна спря, се чудя какво да направя. Много ясно. Аз ти видях лицето на снимо. Не, само го на бензиностанция, отзаде. Ама вие двама ме подминахте. Зад синия му. Аз, Васе, ти ако знаеш моята тактика, каква беше от началото, откакто съм си взел тази кола. Къде сте бе? А! А, не! Не! Къде сте бе? Къде сте бе, шо? То ми се рикме, проследи! Да проследи! Ето, той ме направи на качамак. Той към бензиностанция, Аз се забих. Едно червено сабре. Мислех, че не ме видя. Продължава напред, мотели. Мотели, май зави в уличката. Колко са с големо нещо. Айде бе да ти имам на такова. Къде за бе? От къде да знам? На мотели някъде. Видях го. Гангстерския малеко му напри. Леле, той кафе ба умен. Мъкни! Гангстерския мина го бензиностанцията. Ще ти кажа кой е ма умен. Ударих се в полицията. И се обърнах. Къде? Пожарната. На къде отива? Надясно от пожарната. Към рейлсите кара. Добре. Мале, колата ми е много зле. Но после по-бърз от мене, майка ти. А, той се бусна. Къде? На рейлсите. Ваковите рейлси. Ето го, защото никак го заби. И аз го стресах. На рейлсите се още. Айде. Аз съм също тук, ама... Нещо... Лето, откъде дойде, бе? Газ. Искам да му смачкате колата. Давайте. Той е па! Смачка бе! Смачка бе! Маля. Айде!
Оле! Как се измъкна, бе? Давай, не изпачка на достатъчно. Давай, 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 давай. Станах на голяма консерва. Много голяма консерва. Много ми е лошо. Продължава по релсите. Отива към това, пожарна. Ей, сега ще завива в малко уличка. Завива в малките улички. Продължава към релсите. Завива наляво. Няма каране. Пожарна, там минавам тук. Между това аз ще го пресрещна май. Не, набих се сам. Пак зави наляво. Третия минут, yes! Той, той, той. Кадем! Айде, айде! Врум! Фокса, врум! Нищо не му направи. Котсто най-лошо ме изшиба няколко пъти. Къде е? И аз няколко пъти съм... Там се удари. Къде бе? Синия мол, отзад е заснил. Следваме просто вас. А, ето го. Отива към Ръзи. Накъде бягаш, мой човек? Няма накъде да бягаш. Видя ли го? Ето го! Ало, шефе! Фокс, гледай малко. Паднах, паднах! Прум! Качвам се в анимация съм, да знаете. Аз паднах. Клата е! Клата е! Абе, мръдни се бе, Рабин! Чакай малко. Не бе, мръдни се. Ще ти брум. Ох, пропусна ли? Ама човек, аз паднах от колата. Къде си бе, къде си бе? Чакай, чакай. Това ако не беше най-голямата вързия... Леле, как се стреса. Васи, признай, това беше най-голямата вързия. Наистина, тук ми върза, да. Ох, ти няма ли да гръмнеш скоро, бе? Ова се. Познай кой е за тебе. Виждам всички. Не! Опа! Та е кола, я карам от 3 игри. Не, не, брат. Къде? Та кола не може да бъде. Пълна лудница отзад. Къде си го се? Една тука, една тука. Къде той? Не, не, той ще гърми. Той да, аз... Васе, ела, ела. Чакай да как... Къде той гори? Той гори! Ма чакай, как ми ви кръмнах, бе? Защото аз ви избутах страни. Е, бати, ти си ретар. Ох, ще гръмне. Ще гръмне още една. Ма ти си голем ретар, ще го изби. Изгубих ли го? Аз се пробвах да го таковам вътре. Аз съм до синия мол, мема спавам до синия мол. На къде отиде? Не знам. Как се не знаеш бе, човек? Беше надясно, не на там. Да, не знам. Това дали не е той? Да. Да, вероятно. Ох. А, тъй, тук имаш едно сабре. О, добре, измъкнах се. Полиция обаче ме гони. Чакай, бе. Къде, бе? Много лошо. Абе. Панарикус. А, това е някаква жена. И аз слизай от тука. Аааа! Намерих го между... Аааа! Маковите рео! Бате, ти си бати късметлията! Аз так му сменям, който... То мизерник си я сменя пред мене! Слушайте, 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 сини същи кури сме сега съм. Синия мол, синия мол. Ела ти ретарда гаден! Бизнес станцията. Гангстерския. Абе, то, какво прави, бе? То е много бърз, аз се не мога карам, не знам кога. Охо, някакви тесни улички на гангстерския влезе. Тук сме натяснала се. Перфектно като за нас двамата. А, добре. Още една гангстерския. Сивата кола! Това е той, това е той. Така да е другата сива кола, не тая. Абе, Фокс обаче се прикрива някъде и ще експлодира много тежко. Това ме притеснява. Защо е толкова бърз, бе? Абе, нещо моята кола не е щупена. Але! Добре, о! Мале. Не, Васил, просто не знае как да вземе за во. Ха-ха! Айде! Леле, спаси ме! Влак! Спаси ме! Влака! Влака! Чакай, виждам го нещо. Добре, надясно, гледай как се прави сега. Не, защото така не стане. Давай, ти поражай. Фокс, ти учвай напред, аз тук. Значи за сиво сабре търси, сиво сабре търси. Оле, прегасих. Ти си пропуснал обаче най-важната локация, брат. Честно ти казвам. Кво е това? Виждам Фокса как тук иска. Къде са никакви кули, брат? Здрасти. Къде? Има полицейски. Тук е, има полицейски. А, някакви полицаи се катерят. Не, няма смисъл него да го гоним. Стрелят ми полицаи. Аз се махам, те ме стрелят тук. Това си ти. Чакай малко. Дали няма някой тук? Тия ще ме намерят! Тук гони полицаи за това, че ги гледах какво правят.
Дали няма да ми скочи от някъде? Кой то биля? Абе, ей, господине, знаеш какво, майната ли слизам, няма да ме пипнете. Мале, мале. Майната. Мога да взема такова мерцеса. Да, мога да взема... Аз бягам от мерцета като мога, катери се тук по усе. Мога да взема... Коцто ще дойде. Катери се. Филцър. Млъкни, че бягам от полицията. Те тук моли да ме хванат зад къщата. Катер май можеш, не знам, Васил. Те зад къщата май мога да ме хванат между другото. Пише спорт, така че явно не. А не, ако е спорт, ни не. Ще изкочи от някъде. О, няма хванати, господине. Чувам го. Господин полицай, няма да ме хванете. Баунти 3000. Айде. Идва. Добре, че ще спрете да ме гонят и не идват. О, то се качи. Кой бе? А, какво правиш ти тук, бе? Къде? А, на гангстерските зад къщите. Аз се чувам. Абе, човек, аз се крих в полицията. Няма как се скидам. Ох, майко. Зад задните малките къщички там на гангстерския беше. Бегай, бе. Изтри се, бе. Кой си синия джип? А, Васил, синия мол с един син джип ме изтреси. Кога там бе? Аз се респаунах и дойде и ме изтреси. Синия мол. Проблем, спря на едно място, е. Къде? А ти мазен гаден. С червено сабре. Ужас! Синия мол. Мале, пълна лудница стана. Чакай, това не е синия мол, аз го бърках. Ай, синия мол вече. Зави наляво към пожарната. Оле, аз правих ужасен завой. Пожарната. Надясно от пожарната зави. Къде надясно от пожарната? Посока? О, фак. Синия мол, около синия мол се върти. Тесни улички. Той е с черно сабре. Ето го, намери го в една тясна уличка. Няма да стане толкова. Ох! Чай, той кой е? Мизерник! Ева така. Олелей, какво е това, бе? Чакай! Пак ли зад си няма или? Не знам, ми сгуби гласа, забих. Коце, как си ме загубил? Ти си зад мене, маняк! Кой е зад мен? Тебе. А! Кой друг? Къде? Гров. Ох! Той е пак кой, бе? Аз го забих челно. Откъде се показва, бе, приятел? Аз те търсих, къде си? Ужас, аз сам си идвам. О, къде си, бе, мое? Не знам обаче, Коцето, как го изтролих. Не бе, дай ми пулс, така, като. Не ле, донато. Аз поднесох. Оп, взимам кърбус. Гей са. И пак поднесох, трябва да си взема на вулкана. Гей са, професионал драйвър, ей са ще го настигна. Са трехърно. Ай, професионален драйвър. Аз стигам. Бастигам го. Къде? Значи, улички точно зад си няма. Абе ти? На релсите. На трамвайните. Чао. Ма виж какъв е мизерник. До свидания, амигос. Снемо. Да. Направо към... Не бе, полицай ме боса, няма игра. Пожарна. Църквата. Пожарна. Зави отзаде на уличките. Не. Ох, той пак кой е, бе? Отива сега към пожарна. Ето. Няма да избегаш. Фонта още на бензин станцията. Ох, давай шот. Очакваха. Не бе, как ще ме пуснеш, бе? Ама тя му е такова на баница вече, човек. Той Фокс отново гърми и отново. Тя съм турата влезе, ма. Абе, ма не ме бутай, де. Ами, опа, аз се набичих някак. Моля ви се, гонете го. Ние го изгубихме. О, ни изгаври между другото. Не! Арабин! Франклин! Арабин! Налево към мотели, Аз буквално съм пеша. Той който ще ме пеша. Бензиностанцията. Гледа, към гангстерските. В тя съм уличка. Обърна пак към бензиностанцията. Абе, ти зад... Оф, ти си бил зад мене ли, бе? Винаги съм зад тебе. Не бе, господин полицай! Леле! Айде! Не бе! Ох! Не ме е стрес. Много заболя! О, да, видях. Това се време ти е да мреш според мене. Да, не знам. Коя посока? Ей, тук го изтреси долу. Не бе, накъде нагоре? Не бе, във фокс по напред. Сега отива към Руси. Леле. Вако и Руси. Завина надясно, по релсите. Мале. Забрах, че ще през тях раз. Трамвайни релси. О, ей, сега ще видите какво ще му случи.
Синя мол. Ляво, ляво, към... ляво, ляво, двойно ляво. Къде, къде е в момента? Зад гроб. Аз се въртя. Зад гроб. Аз се въртя. Така! Мръз на газ! Аз се въртя. Нагоре! Зад синия мол нагоре само. Добре, добре. Към Франклин. Това не стана както трябва! Нещо! Подскочи колата! Така, бе, към гроб, към гроб на бензиностанция, към гроб. На самия гроб, по-скоро. От я зад. Минаваме от другата страна. Ааа, брат. Остава. Те обича да си подскачи тук на неравното. На релс. Трамвай. Добре. Не, да, това е влак, виде. Айде бе, няма ли да мрежиш бе? Няма ли да дой влак? Минало е! Пред мен е влака. Пред нас. Леле! Обема се. Време. Не бе, що бе човек? Давайте, давайте. А леле, в ясна, ти смачках тая. Тя клата ме кат баница. Брат, аз те помислих за NPC! Аз си го убия, разкарай се. Давай, настигай го, добре. С няма мол. Оправиш, бе. А, зад си няма. Това се включвам про драйвер скиловете. Добре. Към трамбайни. Сега ще настигнава се. Ооо! То не го видях. Айде, ма се, айде, ма се. Тук е, тук е. Не, бе. Няма, няма. Не, не го оцели главата. Ох. Няма, сега ще съм за тебе. Влакови, влакови. Влакови, влакови. Про драйвер скилз, гей, какво става? Оп, оп, оп. Това се няма накрая. Ооо, фак. Чакай, бусни ме, бусни ме, удари ме, удари ме. Как, как като когато ти е по-бърза? Той е по-бавен, бе. Леле, това NPC как мина с 300 тука. О, Васе, Васе, про драйвер скилз идват. Васе, е. Ох, стана. Ох, няма да коментирам, няма да коментирам. Айде! Това беше много лошо. Айде! Айде! Така. Опа! Не! Куцак, не бе, чакай! Къде? Къде? А! Чакай, чакай! Не бе, какво напречно? Аз помислих, че... Уличките за към Франклин. Брат, аз помислих, че... Ама Коц, аз дори не те видях, ти можеш да ме убиеш! Ама аз не можех да излезам, защото се забих при вас. Точно на Франклин. Аз се ударих. Следви, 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 защото се ударих. Добре. Па, ето го! Абе, аз се респаун при него. Мотели, на мотеле, да знаете. На мотели. Респаун така, при него буквално. Отиви в, в самите мотели. В уличките зад мотелите. Да знаете. О, Васе, времете. За... Времете, Васе. Ето го, още да. Тук. Аре, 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 аре. Добре, интересно. Идвам. Отзаде е улица, зад мотели. Време ти е, Васе, къде влезе? О, дай сега, тук на гълната ли си? Ей, вие сте били на другата улица ли, бе? Къде си? Чакай сега, валим пиштака. Чакай сега, не мога влезна. Стой сега. Аз мога да бомбонирам. Не мога да влезна, то как е влезнал тук? Фокс, помощ, не мога влезна. Той ще излезе на другата страна. Стойте, аз не мога да влезна, бе, човек. Да не той тук вътре, аз не мога. Чакай, премести го това. Да, обаче той има друг изход. Стой, стой, нема, нема друг изход. Не мога излезнал тук. Ето излезнал е! Как бе? Знаеш какво? А, кой за това? Не! Взимай колата отзаде, на улицата отзаде. Бате, това ми е... Аз ще излезне пеша с черно сабре. Ма, той беше запушил в колата, аз не можех да влезна. Ама той има изход от другата страна. Е, ми какво да, ами ми какво го направим? Ох. Къде там, бе? Взе колата и избяга. На къде? Е, никой идея. Избяга, бе. Кво беше? С кво беше? С каква беше? Сабрето ми взе, моето. Черно. Ама какъв цвят? Черно, добре, черно сабра. Мога ли взема мотор, вече? Фокс, да ти шибам и моторите! Намерих някакъв черно сабре. Накъв ще взема колело. Не, той не някакъв. Ударено е, ударено е. Знаеш какво, не ми покази, а мотор. Добре, взимай мотор. Айде, намерих си мотора. Съжалявам, хареса ми прекалено. Черно сабре е оставено тук. Немери го, един тир, един тир. Ей, крайно време беше. Къде, къде? Къде се води това? Църквата, пред църквата. Църква? Да, не, нали знаеш? Ох, майко. Караме към бензиностанцията, бензиностанцията. Аз как, какво ще му направя с тази количка, бе? А, не, той ме прегази. Гангстерския, гангстерския. Полицай, разкарай се, бе! А, тира ли е? Полицая ме на псу! Леле, какво правят гангстерите, бе? Ей, сега ще виж какво ще правят. Трелят те от по-рано. Давай, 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 давай. Опа. О, не. Стука, виж. Пътник се, пътник се. Ааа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 a
шорта директно ме ланшот, да. Но писна ми от тая игра вече 3 пъти. Чакай! Коя минута? О, мизерик всеки път ме респава до него. 19-та. А, значи си оцелял? Е, да. Това беше бая дълго. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод на Клиницата. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай! И до утре!